Ще купуваме ли хапчета от машини? Михайла Карабельова е сега на живо с председателя на Националната аптечна камара Антон Вълев. Михайла, добро утро на теб и на твоят събеседник. Какво е неговото мнение по отношение на идеята за вендинг машините? Добро утро, Гери. Предложението предизвика остри реакции както сред пациентски организации, така и сред хората от бранша. Както ти каза, до мен е Антон Вълев, именно с него в следващите минути ще обсъдим доколко ефективни са, биха били могли да бъдат тези вендинг машини и как ще пострада вашия бизнес директно. Да започнем първо с това, което интересува пациентите. Предложението е ясно вече. Вие казахте, че сте разбрали от медиите за него, нали така? Още и за идеята за вендинг машините. Да, за съжаление, още едно управленско решение, което стигнало чак до съгласувателна процедура в Министерския съвет, без никой да е искал мнение нито на бранша, нито на съсловието, доколкото разбирам сега и на пациентските организации. В резюме някой предлага да въведе една единствена фирма в България, която да започне да продава, както те си представят, даже няма термина отпускам, както е по закон, да продава лекарства чрез апарати някъде на ъгъла на улицата. Тоест, както си купуваме кафе в парка от машината, по същия начин да си купуваме лекарства. Точно така. Означава, че пациента вече не представлява пациент, той не е обект на здравеопазването, а представлява платец, който застава някъде, слага карта, изважда някакви монетки и си купува някакво лекарство. Няма значение дали му трябва или не му трябва. Няма го фармацевтичния контрол, няма и фармацевтичната грижа, фармацевта не може да види пациента, пациента не може да види фармацевта, но кой го интересува, важно е да плаща. Доколко опасно може да е това и въобще как пациентите биха се консултирали с това нещо? Доколкото разбирам, идеята е да се осъществява скайп връзка с фармацевт и по този начин всъщност да се купуват лекарствата. Представете се там на ъгъла в момента, минава колата и трамвая и вие в този момент осъществявате скайп връзка с фармацевт. Какво ще разберете? Фармацевтът какво ще разбере? Той има шум, първо. После кой гарантира, че точно в този момент няма срещу камерата на нещото да свети слънцето? Въобще не може да видите кой е пред вас. Въобще това е пълен абсурд. Вижте, в България има 6500 фармацевти. От тях над 5500 горе-долу фармацевти работят в аптеките. И искали някой да ликвидира 5500 високо квалифицирани специалисти, за които държавата е плащала хиляди левове да ги образова, защото фармацевтичната професия е регулирана. Това са винаги магистърски програми. Ние сме плащали от собствените си пари като данъкоплатци тези хора да бъдат образовани. Поддържали сме ги. До сега ги натискахме всички тези хора да инвестират в най-различни системи за верификация, за реекспорт, за какво ли още не носят наказателна отговорност. Изведнъж всичко това го зачерпваме и се появява една фирма, подобно на футуристичните филми. Фирмата, която управлява вашето здраве, фирмата, която борави с вашите лични данни, фирмата, която решава дали да пиете лекарство или не. Вие лично, като човек, който ежедневно комуникира с пациенти, как си представяте тая скайп връзка между вас и пациента от среща, който си купува някакво лекарство? Не, аз не си го представям. Моите пациенти знаят, че като дойдат тук им задавам въпроси, знаят, че ги познавам. Знаят също така, че се е случвало на база на предварителни техни очаквания и проведения разговор, всъщност в край на краища да им кажа, не, това лечение не е за вас, отидете на лекар, еди какъв си тип специалист. Защото пациентът е пациент, той няма как да е компетентен. Не може да приравните знанията на високо квалифицирания фармацевт. Не коментирам себе си. Имам колеги, които са с 20-30 годишен стаж, 40 годишен стаж, които от вратата познават пациента какво горе-долу очаква да получи. Това как ще го замените електронно? А трябва ли да се замени електронно? Всъщност е по-правилният въпрос. Трябва ли да зачеркнем фармацевти в България и да ги направим имигранти? Трябва ли да зачеркнем всичките аптеки, които са инвестирали да съществуват там? Добре, кажете ми, аптеката всъщност е здравно заведение. В нея се осъществяват множество процеси. Не е само отпускане на лекарството. В една селска аптека хората отиват при аптекаря дори да им сметне колко консервант да сложат на кацата с зеле. Този социален разговор как ще се случи?
Това се нарича фармацевтична грижа. Това означава да познавам пациента, да познавам неговото семейство, защото те постоянно идват при нас. Това означава да знам как е расло детето, как един колега, дори много добре обучен да работи в кол-център, ще може да познава всичките пациенти през една скайп връзка. Кажете ми, това е... Ма, това е абсурд! Доколкото разбирам идеята и поне наредбата гласи, че в тези вендинг машини не могат да се продават лекарства без рецепта, поправете ме, ако не е така. Вижте, съгласно сегашния закон е възможно инсталирането на автомати, даже не се наричат вендинг машини точно, защото може и да не са точно вендинг машини, автомати, от които вие може да закупувате така наречените лекарства без рецепта, и то е един много ограничен списък, които са дадени в наредба 28. Ако си представите, че всичките лекарства са лекарства, една огромна част от тях са лекарствата по лекарско предписание, т.е. с рецепта, това са рисковите лекарства. Имате един по-малък процент, които са лекарства без рецепта, и един много малък процент от тях са лекарства без рецепта, които могат да се отпускат в автомати на територията на аптеката. Т.е. дори в автомата, докато вие се опитвате да си купите едно блистерче с обезболяващо, някъде там очите на фармацевта ви наблюдават какво правите. И на финала, как ще пострада вашия бранш и готови ли сте за някакви действия, които да възпрат евентуално поставянето и да осъществяването на тази идея във формата и в каквато е за вендинг машини? Вие знаете, че ние бяхме първите, които облякахме жълтите жилетки преди година и нещо. Не мисля, че някой от ръководството на държавата се съмнява, че можем да излезем на протести. Не, това обаче е толкова важното. Ние вече осъществихме разговори с представители на правителството и те ни дадаха гаранции, че този проект ще бъде спрян. Аз вярвам, че проекта ще бъде спрян и въобще не искам да разговарям за неговото продължаване повече. За мен е ключово как от тук нататък се прави държавна политика. Трябва ли да се спази правилото във Франция? Френското правило казва следното. За да може френският министър на здравеопазването да предложи един законопроект, първо е получил неформалния подпис на председателя на съсловната организация. Нищо, че по закон не се изисква. Джентълменско е. Просто първо се обръща към специалистите. Добре, благодаря ви. Ери, чухте каква е позицията на Националната аптечна камера. Очевидно става ясно, че и тяхната позиция е критикуваща и имат критики към предложението за поставянето на вендинг машини, в които да се продават лекарства. Как ще приключи този казус и всъщност ще има ли такива машини или проектът ще бъде спрян или пък всъщност ще се стигне до диалог между институциите и бранша, предстои да разберем. Идеите за вендинг машините да бъде спряна тази идея, такова уверение са получили от камерата на хората, които работят в аптеки. Продължаваме, разбира се, да следим тази тема и най-важното, дали в малките населени места, в крайна сметка, ще имат достъп до основни медикаменти. Важна тема, обърнахме и внимание днес в България сутрин.